Гражданите на Европа днес са повече от 500 милиона души. Как може да осигурим устойчиви доставки на здравословни, безопасни и достъпни храни сега и в бъдеще? Отговорът дават нашите стопани, които са от важно значение за нашата икономика и общество. Постоянно заетите земеделци в Европа са над 12 милиона, а 46 милиона работят в земеделието и хранителния сектор. Селското стопанство обаче зависи от икономически и метеорологични условия извън контрола на стопаните, поради което Европа подпомага сектора чрез своята обща селско-стопанска политика или ОСП. Тя осигурява защита на стопаните от различни сектори и земеделски практики в Европа, за да могат те да произвеждат достатъчно храни. С течение на времето селско-стопанската политика се промени. Новата реформа направи ОСП по-зелена, по-справедлива и по-ефективна. Тя помага за доходите на стопаните и възможностите им да произвеждат храни в Европа и осигуряват обществени блага. Предлага и нови възможности на земеделците, за да засилят позицията си по веригата за доставки на храни. Европа е известна по целия свят с качеството и разнообразието на своите храни и кулинарни традиции. С ОСП земеделците в Европа могат да гарантират производството на богата гама от качествени европейски продукти днес, утре и за бъдещите поколения. Общата селскостопанска политика на Европа – с грижа за нашите корени.